Много често ме питат, защо нашите желания не се изпълняват. Каква е тайната? Има ли някаква точна постройка, как точно да формулираме нашите желания? В моята книга "Учителю, кажи ми" има една много специална мантра, която гласи: "Време е да дойде и моето време." Тази мантра се повтаря в продължение на 21 дена и така има наистина прекрасни резултати. Това е напомняне към Вселената, че ние имаме нужда нашите желания да бъдат изпълнени, че ние напомняме за самите нас. Знаете ли, Вселената е щедра. Тя обича да помага. Обаче всичко във Вселената е построено на базата на свободната воля. За да може да получим подкрепа, ние трябва да построим молитвата си по този начин. Давам свободната си воля това мое желание да бъде изпълнено. И така вие ще получите могъща помощ от Вселената. Искам още нещо да знаете, че Вселената не разпознава частицата "не". Много често ние построяваме неправилно нашите молитви от рода на "не искам да бъда нещастен", "не искам да бъда беден". Не, нашата постройка трябва да бъде от рода на "давам свободната си воля това мое желание да бъде изпълнено". Давам свободната си воля да бъда богата, щастлива, благословена и това мое желание да не нарани никого, а напротив да бъде с цел помощ на по-бедните, помощ на ближните. Знаете ли, не трябва да имаме егоистични желания. Петър Дънов е казал, че когато едно желание веднъж ви е отказано, по-добре да не се молим. Знаете ли, Вселената знае кое е най-добре за нас. И така, мили приятели, ще продължа моята лекция на 29 в град Сливен, в център Раковски, от 5 часа. Ако наистина ви е интересно, заповядайте. Прекрасен ден!